Здравейте, приятели! След 350 метра Всички. завийте наляво. Аз съм Велчо Велчев и с предаването в Велестил. Днес ще се опитаме да поговорим за бялата смърт, така известна. Кавички отровата, брашно, захар, сол. Вярно или невярно? Може би да, може би не. Брашното. Повечето диетолози казват вредно. Спрете го. Спрете го, защото то нарасва и оголемява тялото ви. Добре, не съм диетолог, може да е така. Едно време баба ми и дядо ми са яли хляб и каквото има друго. И не само те. Нормено тегло, извинявам се, не помня да се е мали. Светла ми памет, естествено. Няма ги вече между нас. Карайте 400 Така метра че и завийте надясно. най-големите държави, които уж в кавички не са консуматори на хляба, доколкото им беше известно, това са германците. Аз живея тук вече 13 години и ви казвам, че ядат хляб на корем. Бекерай. Задължително се влиза в бекерая. Хлябче. Всеки е чувал за френския круасан, френската бигета, франзела. В България да сме по-хитри от тях ли? Не вярвам. Захар. Бива човек. Завийте надясно. Бива мозъчните клетки. И естествено холестерол, закъстяване и така нататък. Възможно е, наистина възможно е в чистата консумация или прекалено яденето на шоколад, в случая бял шоколад, защото какаото е полезно много, може и да е нездравословно. Но говорейки на тема здраве, и може да ни отбележим, че всеки знае, че плодът за десерт е много полезен. Плод, има всеки плод. Ябълка, грозди, диня, да не ги изборяваме, защото някой може да му се прияде. Но всеки плод е сладък и има захар. 50 метра и завийте надясно. А казва, че и за здраве. Яхте плодове, зеленчуци и за здраве. Добре, пак не го разбирам. Солта вредна е. Казват повечето диетолози, лекари и така нататък, за очите, за това, за онова. Добре. Давам примери веднага с животните. Всяко едно стадо, овце, крави, кози има една голяма буца сол. Защото животните не могат без сол. Метаболизма по-бързо работи. Клетката се движи по-добре. Изчиства се от токсините по-добре тялото. Дори за най-елементарния човек знае, че нещо, като не е мъчи с косъмът по-точно да остане по-дълго време за консумация годно, се осолява. Тоест, солта примахва микробите. И сега за бялата смърт аз не разбрах, честно казано, вярно или невярно. Оставям всеки сам за себе си да прецени. Лично аз смятам, че поне за солта не е вярно. Благодаря ви много, чест почитания. Велестил. Чао, чао.